Я да видим тук. Какъв изглед има. О, да. О, да. Слабичко, слабичко. Слабичко. О, да. Ех, как ми напомня това за Родопите. Майко. Сега ако имаш тук на гайда. Как ми се иска да пусна в този... в този момент ми се иска да пусна на гайда. Оха! Ай, добре дошли в новия влог. Реших да заснема още едно влогче. За да има нещо какво да ви пускам. Нали? Докато... Така. Още едно влогченце. Мъничко. От Италия се прибирам към Австрия. Какво става днеска пак, бе? Много хора, бе. Само, че ще изчакаме тука. Ще направим едно нарушение. Цак. Така. В смисъл от Италия. И сега ще отида към Пасо Джово. Ще ви го заснема, приятели. Как сте вие? Всичко наред ли при вас? Казахме, че когато имам време и когато имам желание, време, камера, снимаме. Задната работи ли? Искам да видя само дали задната бачка. Бип, снима. Добре. Ето Априлията. Ето я Априлията. Айде, Пеца. И нека забавата започне сега. Само да минем има един блиц. Само да го минеме и забавата може да започне. Ей го там оранжевото. Подарявам ви тая гледка. Това всичкото нещо. Всичкото ви го подарявам. Он я замина. Няма да замини той, няма. Спокойно. Ще го фаним сега. Сега ще го фаним. Сега ще го фаним. Го е! Ето го, стойка джията. Каква тая Априлия, бе? Какво е това, бе? Вас издазо, бе? Аре, пич! Аре, моля се, карай! Аре, моля се, карай, бе! Дай да се направим малко забавата, аре, бе! Не, сериозно ли, бе? Не искаш?
Добре, виж как се облечен сега. Екипче, това. Априлика, V-образен. Това Капа Норд ли бе? Хора, това е Априлия Капа Норд. Такъв имах същия. 120 и малко коня. 1200 кубика. Да ви кажа, изобщо няма малозори това. Хич. Да мина ли пред него, бе? Да видим дали ще ма подгони. Айде подгони ма, бе. Спис. Няма. Не ще я сафани. Така исках с този. Той се викам на Кипрен, на Шарен. Що годе, нали, пъргав мотор. V-образен, двойка. 1200, 120 коня. Абе, върви си сега, нека да не върви. И си мислих, че ще бадни с него забава. Бе, що не иска да си играе с мене, бе? Сам ли да си играе сега? Сам да си играе. Ще ги изчакам. Сега нея, двамата, съм се поставил за цел да ги фана. Но мисля, че няма да мога. Ето ги, стига, бе! Мислех, че ще карат, разбираш ли? Аре, карайте, бе, момчета, моля ви се, бе, аре, бе. Айде да се направи малко густото, бе. Уж показвате някакви умения, ама...
Голяма красота. Просто е голяма красота. Чая, четях са... видяхте ли бе? Гледам нататъка, не гледам напред. Майко, добре, че си извъртях волата в последен момент. Ба, Пеца! Какви сте аматьорски работи, Пеца? Хем в едно видео казах, нали, какво е казал тази мото и аз го подкрепям, нали, на 100%. Да не се отплесваме. В смисъл да караме на 100% винаги. Златното правило и аз блея. Пейзажи. Ами спри снимай, бе. Пак, защо викам, не мога да разбера. Чакайте малко само. Наистина, защо аз викам? Не мога да разбера защо викам. Кому е нужно да викам? Спри си, снимай си. Ама не така да правиш. Не знам, страхотно е, просто е страхотно. Колко пъти да повтарям едно и също, не знам. Просто нямам идея. Да. Вау. Всички се спускат. Гледай, колко хора се спускат. Няма ли изкачващи се, бе? Бах ти кефа, майко! Много ме кеф, много. Дано и на вас да бе такъв кеф, какъвто и на мене. Дано. Хо-хо! 30? Сериозно? Не, шегуват се. Това е някаква шега. Шегуват се, хората ще се шегуват. Айде, бате. Светофара не е шега. Да. Да. Пак им избягах много, а? Иначе си карат момчета, не мога да разбера защо не искат да ме гонят, не знам. Защо не искат да ме гонят? Аз винаги го гоня. Ако е по-добър от мене, ще ми избяга, разбира се. Но винаги го гоня. Винаги го следя, нали? Как кара, позиция на тяло, позиция на крака. Винаги могат да се открадна от някой нещо. Тоест, аз така и се научих да е. Аз постоянно крадях.
крада, от тоя взимам това, от оня взимам нещо малко и просто си ги сглобявам, разбирате ли? Аз така се научих. Аз си сглобих един универсален войник, в смисъл. Ху-ху! И сега ще ви кажа нещо за гумите. За гумите, с които съм. Ще ви кажа нещо. Ако все още се чудите, двоумите, каква гума, таз ли гума, онас ли гума, по принцип на пазара лоша гума няма. Наистина. Лоша гума на пазара няма. Всички в момента ги правят. Стараят са. В смисъл, няма лоша гума, наистина. С много малки разлики има гуми. Която и да си вземете, просто няма да съжалявате, нали? Единственото, стига да е за вашият модел мотор. Стига да е предназначена за вашият мотор, която и гума да е, според мен, ще останете доволни. Но ако се чудите, двоумите, пецата, в смисъл аз, мога да ви дам един такова кажи го да е съвет. Не съвет, бе. Как така съвет? Предложение. Те с какви са, бе? Какви сте ви, бе? Ще ви я покажа гумата. Мутант. В смисъл Дънлоп мутант. Да. Но когато отида горе, ще ви покажа гумата каква е. Дънлоп мутант, много съм доволен. Изключително доволен. Както виждате, имаме на 100% доверие. Мокро, сухо, няма значение. Естествено по-добре на сухо. Айде, бе, пичове!
Ще ми бяга. Къде ще ми бягаш, бе? Къде ще ми бяга? Ето ги. Мутанта. Много добра гума. До ръба я използвам. Виждате ли? Его, до ръба. Просто може би има още 1 милиметър. Много е добра, наистина. Това е. Ако искате хубава гума, която наистина да ви върши работа, това е. Същата Априлия имах. Същата Априлия преди много години. Още когато излезе, майче беше 17-та, 2017-та, си я взех. Карах я, няма 1 година. Не, 1 година. Карах я по-малко от 1 година и я продадах. И беше с електронно окачване. Това не е с електронното окачване. Добре. Но същия мотор. 120 кончета, 1200 V2. Да ви кажа, не беше добре. Не ми хареса, иначе е адски удобна. Повярвайте ми, седалката супер удобна. Всичко е. За жената отзаре каза супер удобна. Аз съм сядал отзаре много. Невероятен, удобен мотор е това нещо. Позицията на краката много добре. Никакво измаряне, никакво напрежение. Обаче просто е слаб. Просто мотора е слаб. Всички не всичките, но много хора минаваха. Не можех да карам зад добрите, разбирате. Зад някой добър с тая Априлия не можех да карам. Много изоставах. Колкото и да се мъчех. И затова викам век. Айде век. И си взех тогава, дето го знаете, оранжевия КТМ. КТМ си го взех. Така. Пичове и момичета. Беше ми приятно, че се видяхме. Тоест, вие мен видяхте. Видяхте му. Не сте ме видяли, ама... Аре, вкарай го, бе, пеца. Аре, вкарай го, бе. Цак. Готово, вкарахме го. Така, момчета и момичета. Пецата се почина. И пецата отива. Ето ме, бе. Дали ще ме видите? Хо-хо. Здравейте. Да, укабелил съм се. Яката работа. Айде, Мюнхен на мазове. Имам толкова много да карам, че наистина просто. Драги зрители, беше ми приятно, че ме видяхте. Тоест, че гледахте влога. Много ми е приятно, но трябва да се разделим. Ете е тук. Ете е тук, на това прекрасно място. Трябва да се разделим. Не. Просто не. Просто не. Добре, можете благородно да ми завидите. В смисъл, който не е карал тука. Който е карал тука, пак да ми завиди. Чао от мене и до нови срещи. До нови приключения. До нови приключения.